Законът се въвежда по искане на Европа с цел хармонизиране на българското и европейското законодателство. Няколко са новостите в закона. Като най-съществена, специалистите определят премахването на таксите на банките при предсрочно погасяване. До този момент такива такси се налагаха на кредити над 147 000 лева. Доцент Емил Коцев е преподавател по бизнес и менеджмент към Русенски университет и коментира промените. Не мисля, че нещо особено се е случило. Има едно усещане за това, че нашите народни представители опитват да показват някаква активност. Ние го наричаме в научните среди, този термин е инкрементализиране. Това е да правиш някакви промени отгоре-отгоре, без да навлезеш в същността на нещата. Новият закон забранява използването на дребни шрифтове в рекламите и договорите за ипотечните кредити. Какво мислят гражданите? Това е много важно, да няма дребни шрифтове, иначе другите промени не са толкова съществени в този закон. Контролиращ орган ще бъде Комисията по защита на потребителите, която ще следи изпълнението на закона.